принцеси. Штото вече си има бариена шефката. Ако много настоявате, ще получите блокиране и малко депресия за спомен. Докато другите търсят внимание, Зарко се прибира при бариена. Шефката Зарко босне курвар по принцип, Штото обича удовлюбено жена си много. Но ако се наложи, бариена ще му даде позволение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата. Зарко Бос не играе с момичета, той вече си има бариера. Шефката ако някоя много настоя, най-много да получи малко внимание и после потребителят не е намерен. Зарко е боса на Селановци, всяка майка такъв тарикат не ражда. Бариена го държи спокойно, а другите ги държи на сини блок. душманен ги як ровела, ровела. Ман наш ти олете перавен, душманен ги як ровела, ровела. Зарко наш ти тересена, злобарите си лаят, ама Зарко и бариена не спират. кервана си върви, а слабите остават да гледат. Зарко Бос е курвар по принцип, Штото обича удовлюбена жена си много. Но ако се наложи, бариена ще му даде позволение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата.